Здравейте, скъпи мои блестлавчета! След като вчера ви показах прогнозата, която е партньорска за една година напред, годишна любовна прогноза в партньорски отношения, днес искам да ви представя, така се случва просто в следващия ден, да правя за необвързани плюс женска енергия, това е за дамите. Тази прогноза е много готина, защото сега ще ви обясня в какъв богат така спектър разкрива информация. Първо започваме с това, ето да ви покажа, тя така вече е подредена, готова да стартирам прочит след малко. Но сега, какво е интересно при тази прогноза? Имаме отново 4 тримесечия. Първото в случая сега започваме от февруари 2023 до април първият ни сектор. В първия сектор, ето тази карта, която виждате синята, тя се отнася за обща енергия в любовта за дамата в тримесечието. След това, ето тук е много интересна тази карта, защото тя показва с каква енергия дамата така ще бъде възприемана от мъжете, т.е. какво ще излъчва към тях, което доста често се оказва супер важно, как всъщност противоположния пол те възприема, за да си направиш ти сверяване на часовника, грешиш ли някъде или не. Тази трета карта е още по-интересна, защото показва сексуалната енергия за периода, т.е. не само случванията, които могат да се случат като физически събития, но и отново дамата каква сексуална енергия излъчва. Тоест тези конкретно две карти ще покажат за периода февруари, март и април какво се излъчва отвътре навън от една жена към мъжете, как те я възприемат, какви сигнали дава тя, а тази синята карта ще покаже пък обща любовна енергия, какво отново излъчва отвътре навън. Защото в крайна сметка най-важно е какво излъчваме отвътре навън, а не какво искаме просто да привлечем в живота ни, защото нашата вибрация трябва да резонира с това, което искаме да привлечем. И ако има някакво несъответствие, най-вероятно нищо няма да се получи в желания от нас начин. След това имаме вече за месеците февруари, март и април карти, които ще разкрият пък физически случвания, събития, отново допълнителна информация. В този тип рейдинг с годишна прогноза по един много интересен начин, неочакван доста често и за мен, и за хората, които поръчват, се разкрива и енергия на психологическо ниво, която показва какви уроци, какви неща ще се случат през годината, какво трябва да се отработи, което също е супер-супер важна информация, която насочва какво се случва и какво не се случва в живота на един човек, както се казва, и в физическата, и в духовната реалност. После имаме вече енергията за май, юни, юли, по този принцип подредена. След това имаме енергията за август, септември и октомври и ноември, декември и дори януари 2024 година, защото обхващаме 12 месеца. Прогнозата може да се направи във всеки един момент, затова засичаме от месеца, който е най-близо до старта на прогнозата и завършваме с месец 12, който в случая е януари 24. Тази прогноза днес е 15 януари, започва с така стартов момент февруари, защото нали, по принцип аз давам 10 дни, в които ще реализирам прогнозата, т.е. например от 15 до 25, за да нямаме никаква загуба в времето, затова сме я пуснали от февруари. Така, и завършваме с послание да пъсвя за годината в любовта, където се прави един извод и един обобщаващ микс на цялата енергия, която се е развила в съответно тази годишна любовна прогноза за дами, които имат търсения за своята женска енергия, за своята сексуална енергия, за това какво излъчват, за да се види ако евентуално има някакъв проблем върху какво да се работи през годината, за да се отработи този проблем. Много неща може да видите в един такъв тип прогноза. Аз съм ви споделяла, че за мен това е най-трудният тип прогноза, чисто енергийно, за да изкарам цялата необходима информация, защото тук не работим с конкретни въпроси, тук работим с едно море от енергия, която така по много прецизен начин трябва да се улови точно какви послания носи. Но така да се каже, давам най-доброто от себе си и се радвам на вашите обратни връзки и споделяния, когато нещата ви сработят или когато извадите изводи, които са изключително важни и полезни за вашето развитие. Развитие. Благодаря ви много, скъпи мои, за прогнозата.
прогноза, долу са контактите, пишете ми. За тези от вас, които желаят да се включат в официалния старт на пътя на търсачите, очаквам ви, защото там ще разкрием едни неизследвани полета на енергията за тези от вас, които имат търсения в духовната сфера отвъд материалното. Благодаря ви, че бяхме заедно и до скоро. Блес това!